Стоян. Аз съм Кобрат. И ние сме Spanac Production. Клип, който обещахме с KCD, няма да се състои, защото те са заети. Но ще ви се реваншираме с един нов скетч. Да. Добре. Вие селените цялата пилия ли ядете? Да. А ние ядеме само средата, а коричките ги слагаме в контейнери, за да ви правим солетни на вас, селените. А вие селените, които ти ядете? Да. А ние ядеме плодове, а семената ги слагаме в контейнерите и за вас, селените, правим контейнери. А вие вашето ядете ли го? Да. А ние всичко ядем, освен ушите, зурлата, опашката и копитата, за да правим на вас телените кремиши. Вие кондоми ползвате ли? Да, ползваме. А хвърляте ли ги? Да, хвърляме ги. А ние ги слагаме в едни контейнери, преработваме ги и от тях правим дъвки. Това е мазен червей. Добре, сега нека бъдем сериозни. Това беше от нас за днес. Сега е време за Тексаско клониране. Здравейте, аз съм Стоян. Гошо.